Ей, Лираза. Има 7 букви. 7 има. 5 букви 7 минус 5 е равно на 2. Два са епизодите, в които на Алираза не му е лошо. Съвпадение? Едва ли? Алираза е роден на 500 км от България в Изник. 5 букви. Алираза се снима в листопад. 8 букви. През 2006 година. Същата тази година се честват 250 години от рождението на Волфганг Амадеус Моцарт. 21 букви. Също така Мишел Башле. 10 букви става първата жена президент на Чили. Получава се 2800 на 25 август 2014 година, около 12 часа и 30 минути златна гривна за 2800 лева е открадната от незаключен автомобил в Разград. Случайност. Едва ли? Алираза зимата носи ботуши. Страната ботуша Италия. В Италия се ядат спагети и пица. Най-хубавата е с пеперони, хубаво ще е да има и кашкавал. Пицата е 3 лева. Към 3 прибавяме 0, става 30. 30 са и буквите в българската азбука. Италианската азбука се счита за най-кратка с 21 букви. 30 минус 21 е равно на 9. Деветата буква от българската азбука е И. В италианската азбука деветата буква също е И. Като Илюменати, това не ви е достатъчно? Искате още доказателства? Ето ви ги. Истинското име на актьора е Халил Ергюн. Ергюн. Като разместим сричките се получава думата дюнер. Римува се с дюнер. Дюнерът предимно се прави от картофи. От картофи се прави и чипс, а знаете ли от чипса какво се прави? Точно така. Килограми. 9 букви. 9 минус 6 литра прясно мляко, защото толкова са нужни за поне 1 килограм качествено сирене се получава 9 минус 6 е равно на 3. 3 са и страните на триъгълника на Илюминати. Има и още. Алираза обича да яде сърми. В сърмата 7 букви има кайма 5 букви. 7 минус 5 е равно на 2 и сос 3 букви. 3 минус 2 е равно на 1, броят на очите в триъгълника на Илюмината. Това беше първи епизод от поредицата на сериала Илюминати. Можете да напишете като коментар кой да разпънем на кръста следващия път и да разберем дали е Илюминат. Можете да подкрепите новата Facebook страница на сериала с един лайк. До скоро!